92-годишна жена от Велино беше пребита жестоко за 20 лева. Възобновяват плановите операции в страната. Здравните власти отчитат добри резултати от наложените противоепидемични мерки. На Банго Васил малки сурвакари наричат онлайн за здраве и плодородие. Подробностите по тези и други новини от деня в следващите минути. Парламентарните избори ще са на 4 април. Това стана ясно от обращение на държавния глава към гражданите. За първи път ще провеждаме парламентарни избори в условията на пандемия и масивен машинен вод. От отговорността на институциите зависи съхраняване здравето на хората, гарантиране правото на глас на всеки българин, ефективността и прозрачността на изборния процес. Той заяви още, че очаква Централната избирателна комисия в кратки срокове да предложи на всички политически субекти и обществени организации, които имат желание да участват в процеса на тестване на машините за вота. Предоставянето от страна на държавата на лични предпазни средства, както на изборната администрация, така и на всеки гласуващ българин, е важна стъпка в тази посока. Открои се необходимостта от промени в изборния кодекс, които не бива да се изчерпват само с осигуряване правото на глас на хората под карантина. Очаквам законодателят да разгледа и гласува и други не по-малко важни предложения, като гласуване по пощата на българите в чужбина, които в редица страни ще бъдат силно затруднени и дори в невъзможност да упражнят конституционното си право на глас. Президентът Радев поиска още видеонаблюдение в изборните секции и излъчване на преброяването на изборните протоколи, както и премахването на ръчното броене на машинния вод. Призова още за актуализация на избирателните списъци. Президентът благодари на всички, които са отговорили на призивите му за консултации за вота. 92-годишна жена е била жестоко прибита заради 20 лева в дома си в шуменското село Велено. Много са бити и мъжът с дъщеря си, които се грижили за възрастната жена. Нападателите били 4-ма и са задържани от полицията 6 часа, след като извършили тежкото престъпление. Коня да се оплаче, той е с два мъжа, като бях, те колкото човека бяха, 5-6 човека най-малко бяха. И после, както бях легнал на легото, мудрят на всякъде, извади ножа и почна... Ма сраза. Бая, бая ядах. И бабата родиха. Малко след полунощ, на 13 януаря, четирима непознати мъже нахлуват в жилището и след разбиване на дворна и входна врата. В една от стаите е 61-годишен мъж, който живее на адреса и полага грижа за трудно подвижна, възрастна и болна жена. Единият от извършителите отправя закани и заплахи с нож, нанася му побой, иска пари. Удари нанасят и другите мъже, след което не намират това, което търсят, те преминават в другата стая, където на легло лежи трудно подвижна възрастна жена, както ви казах, е на 92 години. Нанасят удари по лицето и на жената, искат и всичките пари. Тя казва, че няма пари. Намират 20 лева, взимат ги и заминават в неизвестна посока. За да извършат злодеянието си, мъжете наели такси. С таксито си тръгнали и след среднощния побой. Пострадалите веднага сигнализирали на телефон 112. На място пристигнали спешна помощ и полиция. Униформените започнали светкавична проверка. В хода на същата е придобита информация за един от извършителите. Той е задържан в град Шумен, в апартамента, където живее. След извършване на претърсване от дома му е открит и ножа, с който е бил. Впоследствие, веднага след това са задържани и останалите трима извършители. Те са съответно на 20, 23, 27 и 44 години. Всичките са криминално проявени лица. Единият от тях, соченият за двигател на така наречения
на грабежа е с богато криминално минало, осъждане 8 пъти. Последната присъда е за грабеж и нанасяне на телесна повреда, за което е лежал 3 години. Скоро е излязъл от затвора, но всички са установени и задържани. Касае се за грабеж, извършен в условията на опасен рецидив за всеки от тях двамата, третия е неквалифициран грабеж. И в тази връзка те са задържани, повдигнати им са обвинения и съответно са задържани за 72 часа. Предстои внасяне на искане за, на мярка за неотклонение както на тези две лица, така и на третия им съучастник, свързан, който е действал при условията на неквалифициран грабеж. Доста са изплашени. Доста са стресирани, всяко един шум ги дразни и двамата, травмирани са много събити. На 10 януари в Шумен бандитите придърпали дъщерята на Васил и я пребили от бой по думите и край Сити център. Бях пред тях. Ти ли им каза, че бабата тук има пенсия и я взима баща ти? Да. Престъпниците контактували с Десислава и редовно отмъквали пенсията й. Тя малко не е добре съкъла, доста не. Момичето? И, да. И нещо, което са разбрали, идват, вземат я тук по, на седмица по един път. Кой я правят, що я правят, не е интересно там. Връщате се той. Ама тя го натопила, че взема пенсията, пък той прибира пенсията, защото тя за 3 дена изхарчва. Местните хора са потресени от зверството, причинено на възрастната баба Куля. Как може то да го изтрах човек да живее тук бе? До сега сме нямали такива хора да прибиват стари хора. Страхувате ли се? Ама как и аз съм самотна жена? Това, че е са задържани извършителите за 6 часа, полицията е работила много бързо, успокоява ли ви до известна степен? Ама като се върнат, може да направят друга била. Всички подробности около ужасния инцидент в село Велино ще можете да видите в рубриката ни още от деня, веднага след новините. Възобновяват плановите операции в страната. Ситуацията в България по отношение на разпространението на коронавируса трайно се подобрява. Основните тенденции вече са стабилни и вакцинацията срещу COVID-19 върви при строга организация. Това беше докладвано днес на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. На 27-мо място сме по заболяемост сред страните от Европейския съюз. И на 9-то място сме по смъртност, като отчитаме това също за много добри резултати от въвеждането на противоепидемичните мерки. По отношение на ситуацията в страната, 28 са областите в България, от тях 15 области са с заболяемост до 150 на 100 000 души население и 13 области са с заболяемост между 150 и 300 на 100 000 души население. Здравният министър подчерта, че в рамките на седмица броят на излекуваните е повече от 3 пъти по-голям от тези на новите случаи. Добрите показатели позволяват плановите операции в страната да бъдат възобновени по-рано от предвиденото. Има толкова много хора, които чакат сега. При тези данни не е нужно да чакате и края на месеца или понеделник или вторник. Пускайте заповед. Председателят на щаба професор Венцислав Мутавчийски подчерта, че има увеличение на желаещите българи да се имунизират. Наблюдава се, че след като преминаха първите две вакцинации с Pfizer, се явяват все повече желаещи, което е много добре. Явно хората започват да се обличат, виждат, че няма нищо страшно, че не са някакви значителни реакциите. Само вакцинацията е начинът за справяне с COVID-19, каза още Мутавчийски. 535 са общо новите случаи на коронавирус у нас през изминалото денонощие. Направени са 7570 теста, от които 4153 са PCR тестовете, а 3417 са бързите антигенни тестове. Това означава, че малко над 7 на 100 от пробите са дали положителен резултат. В Шуменско новите случаи са 21. Най-много нови случаи на коронавирус през изминалото денонощие има в София 116. В Пловдив положителните тестове са 45, а във Варна 41.
Общият брой на потвърдените случаи на COVID-19 към момента в страната ни е 210 000, от които активните случаи в развитие са 58 425. Към момента в болници в страната са настанени 3681 пациенти, от които 348 са в тежко състояние в интензивните отделения и клиники. Висок е броят на излекуваните през последното денонощие – 3094. 70 души са изгубили битката с COVID-19. Ваксинираните в страната към момента са 17 038 души, като 1258 от тях са били имунизирани вчера. 136 са хоспитализираните пациенти с коронавирус в Шуменската болница. 96 от тях са с положителен COVID-тест, а останалите очакват резултатите си. Шестима се нуждаят от интензивно лечение и са интубирани. Вчера са били изписани 8 души, приетите са шестима. Мъж на 66 години с COVID-19 е починал през изминалото денонощие. От всички 21 новозаразени в областта, най-възрастният пациент е 78-годишна жена от Шумен, а най-младият – жена на 19 години от Смядово. В община Шумен са най-много заболели – 11 души, като всички те са от града. В Смядово новите случаи са 6, 3 нови случая има в Нови пазар и един в Каспичан. Благодарение на въведените противоепидемични мерки, натискът върху здравната система за сега е овладян. Заетостта на болничните легла в страната за неосложнени пациенти е 32%, на интензивните 44%. Първо ми се иска да благодаря на всички български граждани, благодарение на които достигнахме до тези резултати. Сега идеята е да ги запазим максимално дълго. Председателят на щаба Венцислав Мутавчийски изрази тревога заради разпространението на новия щам на вируса. Той изнесе данни, според които по време на първата вълна през пролетта в Великобритания са били хоспитализирани 18 000 души, а в момента те са с над 30% повече въпреки строгите мерки. Това е един обезпокояващ факт, който не може да бъде пренебрегнат. Същото е положението и в Чехия. В Нидерландия се оформят няколко огнища, които се причисляват или се приписват на новия щам, които има повишено предаване на вируса. Затова той призова за бдителност, да не се забравя дистанцията, маските и дезинфекцията. Що се отнася до изборите, здравният министър заяви, че политиците трябва да спрат да експлоатират тази тема. Ще дойдат изборите, но ако продължим да мислим само за тях, без да мислим за здравето на хората, без да мислим за проблемите на всеки отделен български гражданин и как да ги решим тези проблеми, ще трябва да избираме нов народ, а не да провеждаме избори. По отношение на вакцинацията, Ангелов посочи, че усилията трябва да се насочат най-вече към мобилните секции. Той подчерта, че имунизации ще бъдат осигурени за всички желаещи българи и призова въпросът с пандемията и ваксините да не се политизира. За последните 30 години се нагледахме на политици, които се опитват да решат проблемите на България или да решат проблемите на определена група от хора. Дойде време, когато трябва да мислим за решаване на проблемите на всеки отделен български гражданин. Доверие се печели само с ясни резултати и с ясен пример. Доверието се заслужава, доверието не се иска. Стана ясно още, че се работи по създаването на мобилен сертификат, който всеки вакциниран да може да представя, когато е необходимо. Електронни касови бележки ще заместят хартияните в определени икономически сектори, стана ясно на заседание на работната група за внедряване на софтуерна фискализация. В близките седмици приходната агенция ще обсъди с бизнеса конкретни текстове за изменение в законодателството. Паралелно с това продължава работата по създаването на алтернативен механизъм за отчетност при електронните магазини. Работна група с представители на работодателските и браншовите организации обсъжда възможностите за така наречената софтуерна фискализация, модел на която ще бъде представен в края на месец януари.
На днешното заседание бяха коментирани електронните търговци, които ще могат да ползват новия модел на отчетност, технологичните изисквания, както и правната рамка, която ще е необходима за осъществяването на проекта. Сигнал за изтичане на кафяви води в района на сметището в квартал Дивдядово вдигна на крак екоекспертите. Екип е посетил депото за неопасни битови отпадъци и е установил, че е аварирала помпа на ретензионния басейн заради лошите метеорологични условия и 72-часовата непрекъсната работа на трите помпи. Поради тази причина басейнът е прелял, като отпадъчните води са се заустили в дъждоприемната канавка. Взети са били три проби за анализ. На община Шумен е дадено предписание да се спре изтичането на отпадъчните води. Резултатите от анализа на водните проби ще бъдат оповестени допълнително. Полицията преустановява издирването на 48-годишния Ердинч Семиев Салимов от Струйно. Днес мъжът се е прибрал в семейната къща в селото. Близките му, които подадоха сигнал, че е в неизвестност, днес са се обадили в полицейското управление в Шумен и са съобщили, че се е върнал жив и здрав. Той обяснил, че е бил при роднини. На най-големия ромски празник Банго Васил малки сурвакари наричат онлайн за здраве и плодородие. С празничен клип деца от училището в село Мадара пожелаха по-добра 2021. Празникът се посреща с отрупани маси и вековни традиции. На трапезата задължително има сварен петел или гъска. Важно е софрата да е пълна и гозбите да са в изобилие. За нас е важно традициите и обичаите, които ни свързват с корените, да бъдат запазени, макар и модернизирани, и те отново да припомнят на младите, че най-важното е семейството. Традиционно ромската нова година се празнува 3 дни – от 13 до 15 януари. 14 обаче е най-важният ден. Вярва се, че какъвто е първият човек прекрачил прага на къщата, такава ще е и цялата година. Аз пожелавам на всички да се подкрепяме, да си помагаме, да бъдем едни хора, които гледат в бъдещето, но не забравят своето минало. И по този начин да се развиваме, да се модернизираме и да бъдем все повече едни достойни граждани на България. Празнуването на Василица е свързано с легенда, че Свети Васил, застъпник и защитник на ромите, възстановява моста, по който преминавали след като той бил разрушен от дявола и така ги спасил.